И Бартимей не стоеше мирно, той започна да вика: Исус е сине Давидов, смили се за мене. И когато Исус чу неговия вик, Исус си спря поради вика и чу този вик. И когато Бартимей отиде пред него, вижте сега, много пъти казваме: Бог вижда моята нужда. Бог видя ли, че Бартимей беше сляп? Но го попита: какво искаш? Алелуя! И тази вечер вземи твоето чудо преди да се тръгнеш. Сега, когато Бог и Святия Дух ще мине по редиците, ще дойде до твоя ред. Кажи му за какво си дошъл тази вечер. Кажи му: Господи, аз искам своето чудо тази вечер. Не отминавай и мен. Нека сега да влезем в молитва, да му благодарим и после да дадем думата на нашите скъпи братя. Халелуя! Кажете на Бога тази вечер: и аз, Господи, искам своето чудо. Искам да прогледна. Искам да ми спасиш. Искам да ми изцелиш. Искам да ми избавиш. Искам да те позная тази вечер, ако не го познаваш. Така че нека затворим очи си да влезем по горени. Не се срамувай. Извикай към Бога, Той ще чуе твоя вик тази вечер. Халелуя! Велики святи Божи! Велики святи Божи! Благодаря ти тази вечер. Благодаря ти за Исус, за Твоя възлюбен Син, който ти ни пожали. Благодади за нас, Татко. И ти благодарим тази вечер. Благодарим ти за нашия Господ Исус Христос. И сега ние те молим, и ти благодарим, и ти хвалим. Боже, ако има нещо, което трябва да простиш тази вечер, моля те, прости. Когато се изправяме на молитва, ако има някому да простим, ние прощаваме. Моля ти, Господи, за да можеш ти да простиш на нас тази вечер. Сега издигаме Твоето име на това място. Издигам Твоето Слово на всяко друго Слово. Издигам името на Господа на всяко друго господство и началство. Господи, ти нямаш рамен на себе си. Нито по сила, нито по мъдрост, нито по слава, нито по трон. Затова тази вечер ние издигаме името на Исус на всяко друго име. Издигаме името на Исус на всяко друго име. Благодарим ти, Господи, че ти чуваш нашите молитви. И тази вечер ти отправиш една покана към всички пенсионери, към всички деца, към всички мъже, към всички жени. Елате при мен. Елате при мен, това е Твоя вик тази вечер. Господи, към всички хора, които са отрудени, които са обременени, които живеят, Господи, в болест, в страх, в немощ. Ти си Бог на мира. И тази вечер ние идваме пред Тебе, велики Господарю, и ни викаме като Бартимей: Исусе, Сине Давидов, милост за Малко Търново, милост за България, милост за нашата нация, милост за децата ни, милост за мъжете ни, милост за жените ни. Чуй тази вечер нашия вик от Малко Търново. Преклони ухото си, Господи, и чуй молитвата ни тази вечер. Ние отправяме с нашата молитва към Тебе, велики Създателю. Благодаря Ти за Святия Ти Дух тази вечер, който ще се движи мощно на това място. Ще докосва, ще променя, ще изгражда. Аз Ти благодаря, че Ти правиш нещо ново в Малко Търново. Ти правиш нещо ново в живота ни тази вечер. Ти правиш нещо ново тази вечер в семействата ни. За това Те молим и за това Те благодарим. За това ще Ти хвалим. За това ще Те величаем. Защото няма друго име, дадено на небето и на земята, което може да спасява. Няма друго име, което може да изцелява. Няма друго име, което може да освобождава. Затова тази вечер сега Те моля чрез Святия си Дух. Мини по редиците, Господи. Мини във всяка редица тази вечер. Погледни сега на всяка душа. Умолявам Те, скъпи Господарю, нека всеки да усети Твоята любов. Нека всеки да усети тази мощна проводена ръка, която изцелява и докосва, която променя живота на хората, който дарява живот и мир. Благодарим Ти тази вечер, че с тази вечер слабите ще станат силни, болните ще се отидат изцелени. И онези, които ни Те познават, Те моля тази вечер да бъдат докоснати от Твоя Дух. Благодарим Ти, Боже. Ние ще продължим да се покланяме. Ще продължим да Ти хвалим тази вечер.
Нека нашият вик, Господи, от Малко Търново стигне до небето. И ни благодарим, че Святия Дух ще отнесе тази молитва на небето тази вечер. О, Святи Душе, благодарим ти, че ти отнасяш нашата молитва към небето. И ти казваш, извикайте към мене. И аз ще ви покажа велики и тайни неща, които не разбирате. И тази вечер нашият вик към Тебе, Господи, открий онези неща, които не познаваме. Открий се на всеки, който не Те познава. Отвори, Господи, трона на благодата и изливай милостта си върху всяка твар. Благослови Малко Търново, благослови всички църкви, благослови Твоите пастири, благослови Твоите лидери, благослови сирачетата, благослови вдовиците, Господи, в този град. Благодаря Ти за моите скъпи братя, които жертваха Божие времето си и пътя да дойдат до Малко Търново, да донесат Евангелието и да пеят и да Те величаят. Употреби ги мощно тази вечер. Нека да бъдат за благословение за нас. Нека да паднат крепости тази вечер, Господи. Молим Те, Отче, в името на нашия възлюбен Господ Исус Христос от Назарет. Сега идваме, Господи, и Те молим да разтвориш онези Твоите милостиви ръце и да прегърнеш всяка една душа. Прегърни ни, Татко, тази вечер. Прегърни ни, Господарю мой. Аз не искам да се тръгна от тук без да бъда благословен, без да взема своето чудо тази вечер. Искам да бъда благословен и докосът е променен. Както и аз, така и децата ми, семейството ми. За това Те моля за всички семейства, за всички деца, за всички братя, за онези, които не Те познават тази вечер. Станим Спасител и Бог. Моля Те за онези, които слушат навън Твоето Слово. Моля Те за онези, които слушат тази вечер навън, които не са на това място, да бъдат докоснати и проверени. Онези, които седят там на масите по кафетата, Господарю, нека да чуят Твоят вик тази вечер, да чуят Твоето Слово. Елате всички при мене, елате всички при мене. И ние идваме тази вечер, идваме с благодарност. Благодарим Ти сега. Поглеждаме към кръста на Голгота, там където умря Исус Христос, там където тече невинна кръв. И тази кръв служи за изцеление. Това име служи за спасение. Слава да бъде на Неговото свято име! Слава да бъде на Неговото свято име! Благословен онзи род! О, халелуя! Благословен онзи народ, на чиито Господ е Бог. Благодаря, че Ти си нашият Бог тази вечер. Боже мой, може да има хора, които минават през трудности. Може да има хора, които носят страдания и болка. Не си ли Ти Бог утешител? Не си ли Ти Бог на любовта и милостта? Не го ли доказа, като отиде на кръста? Затова Ти благодарим, че няма равен на Тебе. Ти си Бог, който не поглеждаш на лице. Ти си Бог, който гледаш на лице. И Ти казваш, който дойде при мене, никак няма да го изпъдя. Благодаря Ти, Създателю. Благодаря Ти, Господар мой, че тази вечер имаме тази привилегия да издигнем Твоето свято име в този град. Да издигнем Твоето име. Да Те издигнем като Бог над всички други богове. Святи Душе, добре си дошъл. Добре си дошъл, скъпи святи Душе. В името на нашия Господ. Амин. А сега искам да дойде брат Методи. Бъди благословен.